И идеално трасе. Нито као, нито нищо, което да попречи. Педето го определихте много разнообразно, ти какво ще кажеш? И изключително трудно, значи няма момент къде да си починеш. Просто нагоре и надолу е голяма мъка и надолу е много трудно, особено след качването. Да, някой явно обичате да се мъчите. То се тука. Да, то надолу не е спускане, то е по ужасно усилие. Пипите него, той по-добре се справи с това. Аз обикновено го тичам около 30%, а сега тичах само 10 обаче. Това да не е за деморционната вилка? Заради вилката. Заради вилката и заради спайковете. Да, явно и експировката в някакъв случай дава своето отражение. Друго нещо, впечатления? Казвайте. Много малко хора имаше, които да ни снимат нагоре. Обикновено. Значи да се доставим другия път, искаме повече хора, които карахме. Толкова карахме и няма една снимка накрая има сигурно. Тук накрая има снимки, надяваме се. Горе имаше на върха. Имаше на върха, да. Може би един-два пъти са ни штракнали, надолу нямаше по това. Това е защото мине толкова бързо, че те не са били готови. Много бързо сте ми навали, не може да камери. Другия път по-много. Да, нагоре към златните. Нямаше хора така. Публика нямаше много. Може би хората не правим с толкова високо планината. Добре, благодаря ти. Оставяме си починеш.